Здравейте хора, това клипче ще бъде на тема шоколадово яйце от Фармен. И да, е такова е на Kinder Мега Лепец и е 1,60. Бети, ай, едно куче ни гледа. Добре, нищо, то е временно. Добре, айде. И да отидем към темата. То се е напълно разтопило. Много е трудно да го отваряме, защото е напълно разтопено. И играчката е, която очаквам. Е хубава. Да. И е Кити. И нещо падна. Кити с нейния двор. Може би. Супер! Скъсах на Кити двора. Ето, така би трябвало да седи. И да видим картинката. Кити във вода там е. Да. На море. И това е пояса, как не се сетих. Трудно се слага този пояс. Ето. И това беше играчката. Дано клипчето да ви харесва. Ако ви е харесва, вдигнете палче нагоре. Абонирайте се за каналът ми. Или пишете коментар. И да, чао!